Then there are the neutral particles, which do not leave that they heal themselves in other effects. So it's a bit like този каз с тези червени сингвини, които представят това, че не показват, може би, това е едно. А вече го взява ли? Окей. Така. Добре ли всички? Мога да почне да говоря, да. Значи, вече видяхте, знаете къде се намираме. Къде се намираме? На Атлас. Супер. Така. Какво е Атлас? Ускорител. Не е ускорител. Детектор. Експеримент. Който се стои от различни детектори. Така. Какви ключи ги покажа там, като отиде на екранчето. Това, което виждаме тук е контролният център. Какво означава контролният център? Значи, естествено, самия експеримент се намира 90 метра под нас. Това е мястото, където се контролира всичко, което е необходимо за детектора. За детектора са необходимо много неща. Необходими са различни видове напрежения, необходими са охлаждащи елементи, значи като вода, като газ и така нататък. Необходими са още различни газове, в зависимост от какви са детекторите, които са долу. Всичко това се контролира какво отива надолу и обратно се контролира какво излиза нагоре. Тоест, качеството на данните, които се получават. Защото представете си, че в един момент някаква част от детектора се счупи. И ако ние не проверяваме какви данни получаваме от тази част, ще получаваме данни, които са грешни. И оттам нататък няма да може да реконструираме, да виждаме частиците, които излизат, съответно по никакъв начин не може да открием дали нещо интересно излиза от тези детектори. Така. Значи, залата е разделена на няколко острова, както виждате. Това да го обяснявам за островите. Тоест да не ви обяснявам за островите, къде има. Обясняваха ви за голямата команда. За голямата зала. Така, да, и тук има острови, но тези острови са малко по-различни. Там естествено всеки остров е бил за отделен ускорител, да. Докато тук тези острови са отделни части на детектора. Отново по същия начин, дащите са съдържащи има хора, отново са много част от работен ден. Отново даже имате принципалата идва всеки един човек, който е част от колаборацията, идва тук, за да мини такива смени. Защото не е честно, само някой хора да изпът по цяла нощ, а други само да обработват данните да получават награди за това нещо. Така че всеки, който е записан в списъка на експеримента, трябва да дойде тук и веднъж годишно да направи две смени сутрешни, две смени следобедни и две смени нощни. И значи, това, което, значи важните хора тук са съответно най-важният този, който е в ъгъла там, който е шефа на смяната. Той винаги трябва да знае какво става в целия експеримент, който какво прави. Евентуално, ако някой ще задолу, той трябва да знае за какво ще задолу, за какво прави и така нататък. И съответно, той човек, не знам дали ви показаха, като ходихме в Лиер, там вратата, където ви показах, ако ще бъде с мене. Да, показах ви там на тази врата как има микрофон, че има камера, е този човек да свързва с тази камера. И съответно той допуска хората долу, ако евентуално някой трябва да слезе. Така, малко особеност е този остров тук. Ако ви направих посинат, го има и патенца. Тези патенца, защо се сложат там, защото това е острова, който е на централната система за събиране на данни. Централната система за събиране на данни се нарича DAC. Data Acquisition System. DAC е на английски и всъщност е патица. Така че затова се сложи там тази патица, за да могат да си означат, че това си е техния остров. Така, отделно, значи, всеки естествено си има неговите монитори за управление и за наблюдение на системата. Тези монитори, които виждам на страни, те са общи и са важни за всички. Вече знаете някои от тях. Знаете този, който е централният, който е който показва LHC какво прави на момента, какви смъкове имаме, а то дори на време се появява тук. Съответно, другите неща показват работи, които са специфични за детектора. Значи, тук може да видите отделни, как се казва, проби, т.е. малки частички от отделните части на детектора. Значи, как детектираме
атомни частици. Това е, ни е много важно на вас. Значи, естествено, цялата работа е сблъскаме два протона, от тях се ражда нещо и тези много частици трябва по някакъв начин да ги сечем. Днеска имахте майче по детектори лекция и вече трябва да знаете какво трябва да направим, за да може да засечем една частица. Знаете ли или аз да ви кажа? Кажете. Значи, общо взето, за да знаете една частица, това, което трябва да знаете за нея, са две неща. Трябва да знаете импулса и трябва да знаете енергията. Знаете импулса и енергията на тази частица, можете да я опишете. Така, затова цялото това нещо, което виждате, дето ви прилича на огромен блок, е направено само единствено с тази цяло, да мери импулси и енергии. Как се прави цялото нещо? Значи импулса се мери много елементарно. Принципът вече го знаете, че частицата, като се движи в една посока и магнитополе, се закривява. И естествено, колкото е по-голям импулс на тази частица, толкова по-малко се закривява. Така че ние ако можем да сложим всички частици в магнитно поле и да измерим кривината на движение на отделните частици, можем да им измерим импулс. И точно това правим. Значи как мерим кривина? Караме частицата да минава през точки, които могат да измерят дали е минала една частица от там. Значи това вече са ви го показвали. Представете си линии, които като мини през тях частица генерира сигнал, генерира заряд. Разгледах лекцията, имаше за газови детектори. Значи точно това се получава. Слагаме едни такива линии, които са полупроводникови. В момента, в който мине една частица от тук, тя генерира някакъв заряд и ние знаем, че тук някъде мине една частица. Естествено, това не ни върши работа, защото не знаем точно къде е минала. Това, което правим, и слагаме същото нещо, само че обърнато на 90 градуса под него. И съответно, когато мине частицата, тя генерира сигнал в тази и в тази линия. И вече като пресечем двете линии, знаем точно една пространствена точка, в която минава тази частица. И като си не слагаме такива двойки от повърхности една след друга, и всъщност като мини частицата можем да получаваме много точки, които с математически модел ги свързваме и съответно получаваме траекторията. И от тази траектория вече можем да извадим кривината и от кривината да извадим импулса. Това е така наречения треков детектор или силисиев детектор. Значи, ето тук може да го видите в нещо, за което ви говоря. На този модул има тези линии са в тази посока. Значи, много трудно ще ги видите, защото са микрометри, но всяка една линия е свързана с телче за електрониката, която измерва заряда, който е събран от тази, от този, така наречен стрип. Аз показвам линия, но той се казва стрип на английски. Така, това са така наречените полупроводникови детектори и те служат само единствено за определение на импулса на една частица. Така, 50% от работа сме свършили. Знаем импулса, трябва ни енергия. Така, как измеряме енергията? Значи, в общия случай, значи, за да измеряме енергията на една частица, трябва да я убием. Какво означава да убием? Означава тя напълно да се погълни в някакъв обем и ние измерваме промяната на енергията в този обем. Промяната на енергията е всъщност енергията, която е вкарвала тази частица вътре в него. Затова имаме специални люди, които се казват за калориметри. Има два вида калориметри, адронни и електромагнитни. И съответно, в зависимост от това как частицата взаимодейства с тях, някои частици оставят енергията си в адронните калориметри, други в електромагнитните калориметри. И всъщност това, което се получава, частицата се ражда при сблъсъка, завърта се в магнитното поле и след като мини през целия треков детектор, стига до един калориметър, в който се оставя енергията. И всъщност ние като свържим тази промяна в енергията с тази кривина, знаем за тази частица абсолютно всичко. Точно така. Сега, какъв е трикът? Значи аз това ще ви покажа там. Масимо, do we have already? It's for you. Okay, thanks a lot. Thanks a lot. Така. Това на мен не ми трябва, ако сте да се заповядате. Така, значи от цялото нещо... Да ви разправям ли какво това? Сигурно беше ти го виждали някъде. Така, това, което ще да ви покажа е... Ето тази картинка, ето е. Това е картинката. Значи, ето го ви е трековият детектор, за който ви говоря. С който измерваме къде минава частицата. Ето това е електромагнитният калориметър, а това е адронният калориметър. Сега, това е цялата далавера. Цялата далавера е, че имаме сигнали от различните детектори. И тук са ионните кабели. Няма значение. Така, далаверата е, че всеки един от тези детектори ни дава някакъв сигнал.
но не всяка частица взаимодейства с всеки детектор. Тоест, комбинация от сигнали ни казва каква частица е минала през тези детектори. Например, ако имате фотон, светлина, енергия, значи това, което ще направи, естествено, тя няма да взаимодейства с трекова детектор, няма да остави никаква следа, но пък ще се остави цялата енергия в електромагнитния калориметър. Тоест, ако имате електромагнитен сигнал в електромагнитния калориметър и нямате нищо в трекова детектор, това означава, че имаме фотон. Така, ако имате обаче сигнал в електромагнитния калориметър и имате и следа, свързана с него, това е електрон. Тоест, частица, която взаимодейства електромагнитно и остава следа. След това, примерно, и нямате нищо в трекова детектор, но пък и нямате нищо в електромагнитния калориметър, но имате нещо останало в адронния калориметър. Това е неутрон. Що е неутрон? Защото той по никакъв начин не взаимодейства електричеството с другите части и не взаимодейства електромагнитното с калориметър. И също цялото това нещо направено, общото системата тук има, тук няма. Значи, ако има някъде, ако има точно на определени места, знаем, че е точно определена частица. Това е начинът, по който регистрираме частиците. И остава една единствена частица, която вече съм ви говорил за вас, за неутриното. Как регистрираме неутрино? Значи това е неутриното, което нарисувам тук. Отговора, както и предишни пъти, че не го регистрираме. Защо? Защото вероятността то да взаимодейства с каквато и да била част от нашия детектор е много малка. Проблемът обаче е, че ние искаме много точно да знаем каква енергия се е родила през блъска на двата протона. Съответно трябва да знаем всяка една енергия, която е излязла. Така че това, което правим следното. Знаем началната енергия и импулс на двата протона. Знаем енергията и импулс на всички останали частици. Разликата между двете, ако не е 0, значи се е родил, неутрино се е родило, което е отишло в посоката, което естествено може да определим, като сумираме момент, това импулса на всички останали частици. Ако някъде нещо не се нулира, там е отишло нашето неутрино. Това е начинът, по който регистрираме неутрино. Това е ли ясно? Да. Въпроси? Не. Нямате въпроси? Окей, това е много добре или много зле. Така. Може ли да върнете първата картинка на Цермион? Тази? Да. Може ли два тъпи въпроса? Да. От толкова много информация, може ли да ми кажеш откъде тръгват двата снопа? Двата снопа тръгват ето тук, от линейния ускорител. Нямаме картинка за линейния ускорител. Ама в различни посоки ли или да. Заедно? Значи, за това е тази другата картинка. Няма проблем. Това, което правим следното, отнение ускорител, първо напълваме един ускорител, след това втория, след това третия и след това от тук пускаме частиците в тази посока. Така, и докато тези се въртят, правим абсолютно същото нещо и ги пускаме в обратната посока. И къде се срещат? Те, значи, срещат се в тези четири точки. В Alice, CMS, Atlas и MSCB. Там са мишените. Не, няма мишени. Те се блъскат в една друга. И дори това е грешно, значи те не се блъскат. Те са, представете си, два облака, които минават един през друг. Имате милиарди протони, които са в един облак и в други облак, те като се разминат и се блъскат само 15-20 двойки. Останалите продължават, да. И съответно на следващата точка се блъскат с друг облак. Се разминават. Трудно е да кажете коя е първа. Но те се разминават в тези четири точки. През цялото време. Става ли ясно? Не. Да, ще се разминават в четвърте точки. Преди това те не са ли в една тръба? Не, в две тръби са. Значи през цялото време имате две тръби, които са върват от пруда. И като долу до точката, тези две тръби правят така. И после за две други тръби. Така. До кога се движат? Значи, те се първо се блъскат и пак се движат и така. Не се блъскат. Това е. Не се блъскат, ами се срещат или там се разминават. Значи, точно това ще да ви кажа. Имате милиарди частици в един облак и милиарди в другия. Те са след 2 милиарда, като се разминат, само 20 се сблъскват. Останалите остават и продължават да се въртат. Да. Така, пространството, в което се блъскат, какво представлява? Всичко е във вакуум. Всичко става във вакуум. Това означава, че трябва да тръгваме. Но, значи, тези, които продължават да се въртат, ние можем да ги въртим колкото си искаме. Да. Например... Спираме... ние ги въртим по 24 часа. Защо горе-долу? Защо 24 часа? Спираме да ги въртим тогава, когато този облак
става разреден. Какво означава разреден? Значи вече протоните не са толкова близо един до друг и като минат два топлака един през друг, вече не се сблъскват 20, сблъскват се 2-3. И вече няма смисъл да хачите ток цялата тази машина да работи, само заради 2-3 сблъска. 24 часа работи, да колко пъти на седмица или на месец ги пускат? Не, 24, значи ако всичко работи както трябва, 24 часа, 2 часа ви трябва... Почивка и пак продължава. То не е почивка, но трябва 2 часа, за да може да го напълним това нещо. Да, това е възможно. Да. Няма какво да чисти, той е вакуум вътре. Не казах от януари до март ли разбрах там нещо. Не зависи, значи в момента, когато работи, значи това е едно чето, което е много добро в LAC, много успешно успяваме да, много бързо успяваме да напълним ускорителя пак. Това е нещо, с което колегите от ускорителния комплекс са много, много, как да кажа, горди. Какво количество ток се използва за тази линия? Ами количеството, което използваме ние, е горе-долу също като количеството, което използва цяла Женева. Да, така. Какво иска да ви покажа? Да, това, което си говорихме за това колко. Значи, от тук идва единия макарон с протоните, от тук идва другия макарон. Това, което виждате тези точки, са двойките, които са сблъскани. А това, което виждате, са. Точките са реконструирани от частици, които са излезли от тези точки. Т.е. сблъскали се два протона, тук са родили примерно два електрона и два позитрона. Те са реконструирани и са екстраполирани обратно до една обща точка и по това се знае, че едно такова сблъскване се е получило. По-друго интересно имаме на този слайд. До цялото е много интересно. Така изглежда Хиггс бозон, т.е. това ни е от статията. Когато е регистрирано. Да, това е публикувано. Значи, на прости думички какво е Хиггс бозона, ще ви обяснявам някой друг, защото нямаме време сега. Следващото събиране, ще ви кажа. Айде хора, защото това ще ни чака.